Много мои близки приятели, другари, ми казваха: абе, къде си тръгнал? Ти ли ще променеш света? Еми ето, променихме нещата. Тогава се водеше битка срещу тоталитарния режим. Режим, който отне най-свидното. Отне нашите имена, отне нашата религия, нашите традиции. Сега сме тръгнали на друга битка. И само това искам да допълня. Тогава по-лесно се намираха хора. Хора, които да застанат без страх да кажат мнението си. Сега сме тръгнали за друго. Да разрушим всичко това, което създадохме като партийна организация. Бетер от БКП, бетер от как да кажа, мракобесния болшевизъм. И ще го направим, ще видите. Много хора не вярваха, че това може да стане. На времето говоря. Стана и сега ще стане. Защото където отиваме, посрещат на хора, които им е дошло до гуша. От местните дерибеи, от хората на областно ниво, от хората на централно ниво. Ние тръгнахме за чистите идеи и за правата и свободите на най-обикновените, най-онеправданите, най-изстрадалите хора. И аз никога няма да се срамувам да заставам пред вас и да ги казвам тези думи. И днеска питам: кой представлява нас там? Човека, който иска чиния да си купи, летяща. Ами ако имахме пари, щяхме да го пратим в друга планета. Наистина щяхме да му купим. Хората като Лютви Местан или Рамадан Аталай или Юнал Лютви, знаете какво беше той, като беше народен представител от този регион? 16 000 гласа. Хора като Христо Бисеров, хора като Йордан Цонев, както му викат Данчо Ментата, като Камен Костадинов. Никой нищо общо няма с идеите и каузата на движението за права и свободи от тези хора. И никой не мисли за вас, за обикновените хора, които, за съжаление, ние всичко възможно правихме да подкрепяме тази партия. И аз не се срамувам някой от тях да ми казва, че съм предател. Ако те представляват тази хубава идея, аз не съм там и никога няма да бъда. Да, някои неща късно ги видяхме, но има една приказка, казва се: лошо е, когато не знаеш и мълчиш, но когато разбереш, когато знаеш истината и да мълчиш, вече е престъпление. Аз не мога да извърша престъпление срещу своя народ и няма да го направя никога. Затова съм пред вас и не се срамувам от нищо. Нито от действията си, нито от това, което съм правил досега и от тук нататък ще правя. Днеска малко може би е учудващо, така че заставаме пред вас така две партии. Ние имаме само един кандидат тук в Крепча за кмет на населено място като ЕНП и аз наистина искам да ви призова да гласувате за нашия кандидат. Вижте колко сме толерантни ние, с номер 5, и дано кмета на населеното място да е от Единната народна партия. Но защо, ако се питате, че всички сме застанали тук заедно и хора, които, поне за мене за годините, даже не можеха здравей да си кажат, си стиснаха ръцете, защото има едно голямо зло. Зло, което се прави като управление на тази община и трябва да бъде премахнато.
Затова ние обединихме нашите усилия, затова застанахме зад нашия кандидат. Той е от името на ГЕРБ, не случайно казвам аз, нашия кандидат, защото е общ кандидат Ахмедов, за да премахнем тези хора от тази община и наистина тогава да видите, че можело и добри неща да се случват в община Опака и в село Крепче. Скъпи приятели, за тези години не може да не се каже, че нищо не е направено. Направено е. Но въпреки тях е направено. Въпреки кражбите е направено. Въпреки това, че не можеш даже на работното място по телефона да ги откриеш, е направено. Скъпи приятели, разберете, ние идваме с това да може всеки от вас не само като стадо да отива да гласува, да избирате, но да бъдете и избирани. Не някой отгоре да нарежда това, а вие самите в едно състезание, защото демокрацията е това. Хора, личности с платформи, които познавате, да излязат пред вас и да гласувате по съвест. Но също така и вие да можете да кандидатствате и да участвате в този политически живот. Тежко е да се говори, да знаете. Особено когато 26 години от живота си отдал на идеи и идеали, които винаги си ги защитава. Аз съм такъв човек. Аз съм човек, който винаги държи на думата си. Човек съм, който не се срамувам да гледам хората в очите. Не съм излъгал. Не съм измамил. На никого нищо не дължа. За едно нещичко се борим. Наистина, правото да възтържествува в община Опака. И за това ще подкрепим и листата, и общинския кандидат на ГЕРБ. Това не е срамно, напротив. Аз мога много да говоря, защото така много болки имаме да си кажем, но няма да е днес. Ще дойдем, ако дойдат и тези, които те казват врагове, аз казвам противници. Ако дойдат и противниците и тях да ги гледам в очите и да си говорим, би било още по-добре. Ще дойдем да си ги кажем тези приказки, които хора, които са били близки, а някои ма наричаха и приятел, можем да си кажем. И тежката приказка, и лошата, и добрата е все за хората. Така че, като дойда, тогава ще продължим този разговор, но искам една приказка да ви кажа. Тези думи ги казах преди 2 години в Дулово. Дулово имаше частични избори, защото един подсъдим, един комарджия стана депутат. Това е, така награждава това ръководство. Хората, които крадат, лъжат, хората, които играят комар. За другото няма да говоря. Казах, че човек, ама турче söyleyeyim, да ме извинят, после ще преведа на турски да кажа. Dedim ki, insan köyün imamını beğenmezse ya da ona kırıldıysa, ona darıldıysa dinini mi lazım değiştirsin? Herkes dedi yok öyle şey. Ama köyün imamı çalıcıysa, yalancıysa, kumarcıysa, uvardaysa ne yapmak lazım? Dinimizi değiştirmeyeceğiz. Nedense biz doğru yoldayız. İmamı kovacağız köyden. Biz
избунаят магия, али дек го набили. Накратко да кажа и на български. Преди 2 години, като бях в Дулово, частични избори имаше, казах едната част на приказката, когато за награда, че човека краде, че човека мами, че от фондовете няма път, а парите са присвоени, не усвоени, присвоени и сега е подсъдим. Ние го наградихме като ръководство да бъде депутат. Защо? Защото да има чадър на главата си, съкън да не му се случва нещо, но мнозинството реши правилно да свали имунитета му. И тогава казах на хората, които не искаха и да чуват и да гласуват за Движението за права и свободи. Казах, вижте, вие, ако сте се обидили или ако сте се скарали с имамена на селото, трябва ли от вярата си да се откажете? Те казаха не. И викам, дайте още един шанс, да гласувайте. Но не казах другата част на приказката. Ние дойдохме имамена да изгоним. Няма да се отказваме от правата вяра, от правия път. Ще изгоним лъжеца, измамника, комарджията. Такива хора не трябва нас да напредставляват. За съжаление, за тези 20 години ние до тук доведохме нещата и сега пак е времето за онес 85-та година ние им казвахме лудите. Нали знаете приказката за лудите? Умните докато се наумуват, които сега са в къщите, лудите се налудуват. Пак времето е за тези луди, които трябва да променят, трябва да откъснат хората от този страх. И аз съм убеден, и от тук както ме чуват, сигурно и записват, ама нека, защото няма какво да се крием, на всеки един от крепче искам това да кажа. Накажете ги, като отидете пред урната. Никой, поне това ще осигури ГЕРБ, никой не може да ви наблюдава, да ви следи, да прави ишаретчета там на бюлетината. Забравете за това нещо. Гласувайте, гласувайте със сърцето и с ума си. И всеки един, който не заслужава вашето доверие, трябва да получи своето наказание. Трябва да си отиде от тази община. Аз искам всичко това да се случи и знам, че така ще стане на 23 октомври. Убеден съм, че още на първия тур това общинско ръководство, начало с господин Реянов, ще си отиде. Аз бях, още като бях в ДПС, против този втори мандат негов, защото бях го разбрал какъв човек. Тогава младежите дойдоха и ме убедиха, викат, айде, още един мандат да изкара. Но тези хора се самозабравиха. Вместо да дадат път на младите, те още повече се срастват с столовете си, още повече обичат суфрите и докато не ги махнем ние, няма да си отидат. Благодаря ви за всичко и аз пак ще идвам в Крепча. Много пъти ще идвам, даже и когато няма избори и никой за нищо не може да ме оплаши. Бъдете ми живи и здрави и не се плашете. Тези времена минаха. Живи и здрави! Уважаеми приятели, да благодарим за топлите думи на господин Дал и с това закривам нашата предизборна среща.